Кажи имена. Теодора Михайлова, квалификация номер 2 за Варна Тролдан 2025. Мастер. Дъртите. Лост 15. Диск 0,5. Диск 2,5. 10 общо 61 кг на лоста. Да, ще снимаме и от другата страна. Въже за двойни. Сега ще видим. Оп. Ролетката опряна в стената. 25 см. $135. Ширина 75 см. А? Коя? Не знам. Ето. Чакай при мен. Ей, сега ще ти я донеса. Това ще ни блокира клипа. Готова ли си? Тук. Абе, я ще гледай тук, да спра тия колони. Ужас, гръмна ми главата. Ние спряхме и тия тук, защото гърми главата. Готова ли си? 10 5 3 2 1 време! Едно. Добре. 2. Добре. 3. Успешен опит на 61 кг. Това е, нали? Не. Понеделник ли беше? Тук правихме това, което не кажеш, правим да правихме петък. Тук правихме това понеделник. Защо на празнение? Ако се прави чисто, това е мазни, това е мазни. Как ти потни на тренирани мазни и бикове? Ние това. А? Дали са правили култура? Кой искаш 16? Само не ти държи. Само ще правим джай разбира. Браво, бе. Дали се правите си, бро? Дай, бро. Вие правите обратното. Много държиш на някакви неща. Един е долу, другия. Ти ма много не държиш на някакви неща. Не знам, аз не я правя. Не я правя. Къде отиваш? Къде? Искаш да те снимаме ли? И Теди сега тренира. Имаш 3 минути. Донесох я. Ето я. Аз вик се налех тук, аз се прибрах, още ще влезе в залата.
Вика, аз седих си на ливото и търся, аз в зала. Това кой е Леда Теди ли? Кака? Били сте как и някога? Айде, ама минаваме много бързо. Да запазва. Той ти си по-кака. А ти си 8-6-4-2, нали? Лоу, защото тук с скелът е различно. До тук е лесна. Веско ти загряеш, защото тя като свърши почваш. Вече ги правих от мене. На тебе се опитам да ти обяснявам, ти я гледаш. Той знаеш Как ще я няма, всеки път да викам да я подаш. да, ама бавно схващаш. 1,30 още. Просто съм го заучил много добре. Мога да го отучим. Нека бавно схващаш. Бавно ти обяснява. Сега това съм го обмолил вече. Добре, че я. Ето я правиш. Само да ръце. Така, нищо, направя само за едно въсък. Ама защо? Заравкавам бъд вече ръцете, аз съм правил. Да, ти има предмишци на бицепс. Колко напри на тия? 1 минута. Той е 5 май направи. Ние ще да правим просто. Не оттам. Не оттам, да. Първият се. А? Пред камера се дига по-лесно. Той се слагаш с вас. Има и пазара. Няма как. 40 секунди. Двайсет. Давай. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Време. 20 двойни. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 5, 6, 7, 8, 9, 20. Винаги да прави едно повече. 8 лолока. Едно. Две. Три. Четири. Пет. Шест. Не бързи с десния крак на слизане. 7. Последно. 8. 40 двойни. Аз тук съм приключил курса вече. Аре, Теди! Шест. Едно.
2. Не помня вече, ама локо беше... Бърката ги преше за стъпка. Някой. Не ги гледа. Нямам нерви да гледам толкова. 3. Да. 4. Хайде ги, давай! Браво! 5. Последно. Давай! Хайде, Теди, давай! Край. Браво! 60 двойни. Аре, пас! Айде, давай, Давай! Какво? Брой ли ги? 60 двойни. Ама брой! На глас. Добре. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 40. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 50. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 5. Още 5. 1, 2, 3, 4, 5. Край. 4 лоу-лок. Айде, можеш! Давай! Айде, Инка, давай! Едно. Давай, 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 давай! Две. Още малко! Давай! Три. Айде, следно! Айде, Теди, можеш! Айде, давай. Браво! Връщай. 4. Ставай. Браво! Айде, последно! Аре, машина! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 28. Дишай, дишай, само дишай! 9, 30. Още 50. Айде, Теди, можеш! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 40. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 50. Браво, Теди! Браво, Теди! Айде, момиче! Айде, последни 30, давай! Можеш! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 60. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 5. Още 15. Айде, ти си, давай! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5. Браво! Браво! Айде, 2 лоу-лока, отивай. Айде! Айде, иди, давай! Бързо. Един, още един. Давай, Бързо. давай, давай, давай! Ставай! Не спирай! Браво! Край. Браво, Теди! Браво, Машинка! 6,57. Зареждаме 66 кила на щангата за първи опит. Кой абсурд? Колко трябва? Не знам. Какво трябва да правя? Сега, последната част, какво е?
Справо бързо. Ей, то мина един час, как правим да бързо? На коя минута трябва да почне, Геро? На 14. Има една минута. Една минута. Виж ли, той има... Той от 14 до 20 има 6 минути. Ама тя ще стигне до 100, така Тя че... ще направи толкова. Ужас, сега ще умра на това. 13 и 10. Ами знаеме. Ама тя Теди е по-добра от теб, по принцип. Пъти. Долу и нагоре. И горе не даш. Ама те го видят. В случай. 13:40. Не отлагай времето, не отлагай времето. Отбръзвай се по-бързо. И така. Аз в моят случай да лаза към щангата. Айде, Теди! Айде, 5 секунди. И първи опит да намасира, нали? После почва. и 5. Да захватя тази буза. Да не си удръж там. Правите по-силно, нали? Делото. Да не изглежда като пуспукана. Мажоретката. 14:30. Кой каза тъ? Сега ще ви след малко съм аз дали... Какво беше? Айде, Теди! 14:40. 5 минути имаш. Ето и сега почиваме 2 минути той. Колко си заредил неща? 66. Петнайсет. Когато те надъхва. Когато те надъхва. Което някакси даже би действа по-успокояващо виж. Ти ще свърши време. Ще направя първия рунд, евентуално втори и това. Айде, Теди! Давай! Топси! 15:47. Има време. 71 кг за втори опит. Казвам, професионалистите така работят. 16. 4 минути още имаш. Той е още един. И още два даже. Още два да. Айде, Теди! Времето вече не е факт. Вече щангата стана факт. Можеш! Дай малко назад. Екстра е. Айде, хващай. Що сложиш на коленката малко? Айде, давай. Вижда ли се добре? А е по-добре да е на 3/4 малко. Не, то заключването се вижда, дали е цялата щанга. Айде, Теди! Бягай ти назад, Гер. Айде, давай. Давай! и 10, айде! Та не я ли въртна? Айде, трябва още това още да го правиш. Айде, това ще е по-лето. Ставай! Браво, бе! Браво, бе! Колко е това?
Някой стане баща. Не, това беше. Нали? Да. Приключихме курс. Вецко, ако искаш ще оставя тази щанга. Да, не